Разбрах, че харесвам Стела. Разбрах кога харесвам още една първата ни среща, въпреки че тя не беше организирана нито от мен, нито от нея. Малко така се случиха нещата, отивах на кино с приятели и бях закъснях. И отидах, взех си билета, влизам вътре, понеже са много хора, ходя по целия ред, никой не виждам, викам какво става. И да виждам едно много красиво момиче и моето място точно до нея, си викам, шупер. Тръгвам да сядам, тя ми казва, чакай малко, тук това не е твоето място, аз си покажам билета, моето място си е. Впоследствие това момиче го срещнах още два пъти преди да се познаваме. Запознахме се във Фейсбук и на втората среща той ми каза, че всъщност ме е виждал и преди това. И аз малко се притесних, ако трябва да съм честна. Оказа се, че преди две години сме се видяли случайно в едно кино и той тогава ме помни. Истината е, че Мони е любовта на живота ми. Тя доста е променила моят живот, според мен за по-добро. Той е много добър. Мони е може би най-добрият човек, който познавам. Той ми помага и аз да съм по-добра. If I lay here, if I just lay here, would you lie with me? Мони, ти си любовта на живота ми. Стела, чувствам, че всичко в живота ми до сега ме е водило към теб. Обичам всичко в теб. Когато съм с теб, знам, че абсолютно всичко си е струвало, защото ако бях направил едно нещо различно, може би никой нямаше да те срещна. Обичам това, че ме познаваш по-добре дори от мен самата и винаги знаеш какво искам, дори преди аз да съм го разбрал. Ще се опитам никога да не забравя, че никой от нас не е перфектен, но обещавам винаги да помня, че сме перфектни един за друг. Обичам това, как се изправяме заедно срещу нещата, които ни поднася живота и нямам търпение да го правим заедно и като семейство. Ти си любовта на живота ми. Човек не се омъжва за някой, с който може да живее или с който се разбира, а всъщност за някой, без който не може да живее. Обичам те.